Здравейте, днес ще играем Майнкрафт с Денката 07. Влизам. Ще правим пак къща, да? Да. Извинете, чакам заради сървъра. Ела да си взема нещата, че аз някъде си го ставих. Ела да ги потърся нещата му. Идвам. Май тук е някъде бях. Оле, знаеш ли какво аз бях отличил, когато играх сам? Айде, нещата не заминаха. О, да. Аз да бях отличил много. Май не беше мен. Да, бе, аз... Ама аз ще отида да ги потърся. Еми, аз продължавам да правя много къща, отивам да купа малко камък. За тебе не дам. От камък ще, нали? Ако искаш направим дай една кирка, я да си скъпам само. Глас. Аз в момента нямам Глачка. защо мине. Има. Чакай. О, аз ти бях дал айрон кирка, бе. Да бе, ама тя май свърши ги. Дай ми там някакво. Аз съм фул личен да взимам. Сигурно си какво трябва да съм... А, ти ми даде камък, а не кирка. Ти си тук, братко. Не си ги някакво. Значи, кой ми помеща да си? Аз ще изкопаме тук малко по-напред. Имаш ли Само факел? гости имам. Имаш ли факел? Имам, да, 53. Става, че те ще ми трябва. Аз ще тук някакво да е малко. Аз съм фул човек, деда. Тук нямам никакво. Ела, къде съм аз? Какво? Така ми лад, къде съм аз? Да, я ще покопаме тук по-напред. Да ти копай там какво копаш. Ние сме идвали тук, ама да няма. Аз тук ще копна. Аз служих това, което къде защото нищо не се виждаш. Аз си виждам... Колко камък има? Еми имам... почти един стак. Каква кирка копа? Желязно. Камена кирка. Ти нямаш ли такава синя? Да, бе, имам диамантен, но... Що не За се кодеха, бе, тя ми за айрон. Колко имаш още? Тя ми за айрон за диамант. Ти пак може да копаш айрон. Да, с камена. Пази я за потък, като свърши. Тя много бързо се копа с нея. Това направо пътът нищо. Той ще спуши свършва, гледаш. Нямаш това камък. Айде, бащи, не се копа. Аз Аз ще имам бъде един по-малко. стак. Да, аз имам един стак. Тая кирка около 2 стака се събират с нея, къде е. Повече. Значи да, на мен ми по-малко от половината. Вече имам стаки 12. Ами аз събирам с нея около 2 стака. Храните. Аз стил на покупка, значи ли? Аз не си това. На къде да бъди? Еми там някъде до нашата дете на Виж къде сте? Къде? къде. Ще бъди... Ако трябва да не е това не. Дай някъде по... Там ще си... Ей там. Там май няма место. Я въртам да се от някъде. Там може да... Виж къде един. Там. Къде? Да, там. Аз не... Много достатъчно. Аз имам почти така да стака.
може и подземна къща да се направи. Давай. Там близко до идеята вече. Ако идват зомбите някой път. Абе, тъс няма да е много широка. Да я знам. Същия покрив ще правиш като на нас. Да, бе. Ма не, първо ще направим тъс на 2 вижте етажа колко и малко после. ми е кирката. Няма да успеят вас така. Нищо, колко да мислиш. Не се... още за едно имам. Още за едно! Мале! Още за едно! Още за едно! Майко! Вижте колко ми е. И колко купчета на слагах Пак и какво ще ги убия. Тук не знам да е точно. Не знам да съм го целил. Не. Ще направим. Това и идем. Какво? Извън да читам камък. Имам 63 купчета и други 63 купчета. Коя ми? Това ти ги дам. Я стой. Няма да му успее да ги хвърлиш. Велики. Велики. Чакай тук и това. Ема сега нямам какво да правя. Ема пак ще почет да се правим такива смислите. Много съм почнал. Не, светам, че ще спрем клипа, да. Да. Какво ще продължим, да? Ще стане много дълъг клипа. Къде вършим къщата, пак ще опитам. Ти до сега къде стигна? Че до 3 купчета нагоре съм вече. Колко нагоре ще оставим? 4-5 купчета, але. Ето и ще я направим, ще направим втория етаж на крепока. Втория етаж? Тогава ще трябва поне 6 да се това. Купчета нагоре. Да. Това може 6 купчета, после още един стак. Последен стак купче. Следен? По-добре преди кирка ще остане. Аз сега направих дърване, отивам в камъни. Ще направя такава. Още такива. Къде го копах аз? Къде го вижте? Защо не си държа? Сега, почти се направи камъна. Направо ще копам около 10 камъни и ще направя около 3. Още 3 купчета. Край, нямам повече. Нямаш? Да. Много така да копаш. Да идеш. Клемите? Дивета. Давай сега спирам тук. Сега го спирам, ще го продължим. Добре. Не, ще не. Къде си ще аз вече имам камън на кирка. Не, вече не можеш да ми даваш. Една, две, три, един, три. Спирам клипа и сега. Спирам клипа, след като направим къщата ще го пусна.
Здравейте, ето е нашата къща. Гледам да я покажа. Ето го първи етаж. Ето ни спалнята. Тук печки. Виждаш ли мемето? Да, да, виждам. Но е малко невидимо. Да. Не, бе, съм клепна. Като станеш... Да, ето го и втория етаж. Еми, това е за днеска. Очаквайте нов епизод. Чао, до нови срещи. Не съм ти дял неща.